В днешното видео си говорим за особеностите на застраховката живот. Защото много хора могат да се опитат да ви продадат застраховка живот, но много е вероятно да ви спестят някои особености, които да ви сварят неподготвени точно в най-неподходящия момент. Аз съм Анелия от застрахователен брокер Вяра и в този канал споделям само ценна и полезна информация, свързана с застраховането и риска. Ако и ти си от хората, които обичат да контролират ситуациите в живота и искат да бъдат информирани на време, гледай видеото, абонирай се за канала и натисни камбанката, за да знаеш на време. Особеностите на застраховката живот. Първата особеност. А тя е, че можеш да имаш много застраховки живот. И ако те са коректно сключени, ти или твоите наследници ще получат обезщетение по всичките полици. За примера, тъй като е свързан с фатален край, ще използвам лицето Хикс. Няма да му давам име, тъй ипотечен кредит от банката е бил предвидлив и е сключил застраховка на кредитополучателя. Между другото, тук е момента да ти кажа, че когато теглиш ипотечни кредити, ти препоръчвам да сключваш застраховка на кредитополучателя в банката. Там можеш да постигнеш най-добрата цена. Но нещо, което ти казвам да не пропускаш е да си поискаш общите условия или поне информация за това какво покрива застраховката ти и кои рискове са изключени, за да знаеш кога си в покритие. В резултат на злополука почива. Застрахователя по застраховката на кредитополучателя ще изплати размера на дължимия кредит към банката. Така че наследниците на лицето Хикс няма да се налага години наред да продължават да изплащат кредита, който той е изтеглил. Освен това, той и съпругата му са предвидливи хора и тъй като жената се е занимавала досега само с отглеждане на децата в семейството, едва от няколко години работи на 4-часов работен ден и не внася много пари в семейния бюджет, те са помислили и са избрали да сключат рискова застраховка живот за 30 000 евро за лицето Хикс. Били са достатъчно умни и да включат допълнително покритие злополука, което означава, че ако лицето Хикс почине в резултат на злополука, а не от естествена смърт, наследниците му ще получат 30 000 евро по основната полица и още 30 000 евро от пакета злополука. Може да е направил инвестиционна застраховка, да инвестира част от средствата си за пенсионна възраст и там да има малък пакет, който да покрива малка сума при фатален край. Там отново ще получи обезщетение. Може работодателят да е решил да сключи групова полица, рискова полица живот или групова застраховка злополука, тъй като събитието е злополука, той ще получи обезщетение и по застраховката злополука. А ако злополуката е настъпила в резултат на пътно-транспортно происшествие и лицето Хикс не е виновният водач, наследниците му ще получат обезщетение и по застраховката гражданска отговорност. Виждаш, че при застраховката живот можеш да получиш много различни обезщетения, стига да имаш коректно сключена полица. Втората особеност на застраховките живот. Свикнали сме, когато правим застраховка на имота си или на колата си, да влезем в един офис, ако сме избрали какво търсим, и да излезем с сключена полица. Но при застраховката живот, особено ако е с по-висока застрахователна сума, например 30 000 евро, се преминава през процедура. Първото най-важно нещо е попълването на здравна декларация. И там данните трябва да бъдат коректни. Ние имаме полици за по 100, 200, 300 хиляди лева или евро и при тези полици сме изключително внимателни дали данните в здравната декларация отговарят на данните в здравното досие на застрахованото лице. Освен това, колкото по-висока е застрахователната сума или възрастта на застрахованото лице, толкова повече застрахователя ще гледа внимателно неговите здравни данни, както и неговите навици. Затова първо попълни правилно здравната декларация и второ бъди готов, че може да се наложи да си направиш допълнителни изследвания. Това никак не е сложно, просто се отива в един медицински център и отнема няколко часа. Наистина не е проблем. Трето нещо, което трябва да знаеш за застраховката живот е, че тя подлежи на контрол на закона за мерките за изпиране на пари. Това означава, че ще трябва да попълниш много документи, които са свързани с това откъде са ти средствата, че не си видна политическа фигура и така нататък, леко досадни неща, особено ако си нормален човек, който изкарва парите си с труд, но без тази процедура няма как да минем. Четвъртото важно нещо, което трябва да знаеш е, че застраховката живот е дългосрочен договор. Може да сключиш застраховка живот за 1 година, за 5 години, за 10, 20, 25, зависи разбира се от възрастта ти. И много хора, ако направят сравнение между това колко струва 5-годишната полица и 20-годишната полица, ще установят, че 20-годишната полица е по-скъпа от 5-годишната. И могат да изберат да сключат
по-краткосрочната полица. Но тук искам да ти обърна специално внимание, за да знаеш дали да се подаваш на това изкушение. Да речем, избираш да сключиш застраховка за 5 години. Когато тази застраховка изтече, ти, за да сключиш отново застраховка живот, отново трябва да преминеш през цялата процедура с здравната декларация и десетките документи, свързани с мерките за изпиране на пари и борба с тероризма. Също така може да се наложи да се направят изследвания. Най-важното е, че ако ти в първоначалната 5-годишна полица си получил някое заболяване, ти трябва да го упоменеш в здравната декларация. И тогава застрахователят може да завиши допълнително премията ти, може да ограничи покритието или направо да откаже полица. Така че, когато сключваш застраховка живот, мисли за нея като дългосрочен договор. В резюме, процеса на сключване на застраховка живот. Първо, избираш какви проблеми искаш да решаваш. Намираш твоя брокер, агент, посредник, попълваш здравна декларация и подписваш документите, свързани с ЗМИП. Документите се изпращат на застрахователя. Застрахователя ги преглежда и казва какви изследвания също така трябва да направиш, ако се налагат такива. Правиш изследванията, застрахователят ти потвърждава тарифата, потвърждава ти условията, попълваш още малко документи и подписваш полица. В този процес две неща. Проверяваш здравната си декларация при личния лекар и още преди да си подписал полицата си, проверяваш условията. Което значи да прочетеш внимателно какви точно рискове се покриват, да ги изговориш с твоя посредник, с твоето доверено лице и да прочетеш много внимателно какви са изключенията, да разбереш в какви ситуации застрахователя може напълно или частично да откаже обезщетение. Толкова за днес от мен. Надявам се с тази информация да съм ти била полезна и ако сключиш застраховка живот, дори ако си сключил вече такава, да си прегледаш най-важните точки, за да бъдеш спокоен за себе си и за твоите любими хора. Ако искаш точни и ясни условия при сключването на застраховката ти живот, в линк по-долу можеш да заявиш конкретна оферта прямо твоите нужди и изисквания. На разположение съм за всякакви въпроси, ще се радвам и на коментарите ти. Благодаря ти за вниманието. Бъди здрав и не се колебай при застрахователна нужда да се свържеш с мен.